Какво става, хора? Тук направо започваме с анбоксинга на всички подаръци, които съм събрал за този сезон. Това ще е доста огромен анбоксинг. Тук ще отваряме на малкият ми акаунт. Така, започваме тук. Имахме вече един митик подарък. Парни си като цяло малко бейсик работи. О, не, тук ми заби играта. Но няма значение. Продължаваме, разбира се. Супер, отново. Поне събрах доста блингове, тъй като ги бях изхарчил за скин на Франк. Ето, виждаме епик и ни се пара първият скин за днеска. Гифт джакито. Така, продължаваме с анбоксинга. Епик. О, не, парни си бейсик скина на 8-bit. Но това няма да ни спре. Продължаваме, разбира се, продължаваме. Ето, пава ни се някакво епик. Така, хора, епик отново. Ще ли се падне ли Legendary, си чура? О май гаш! Ето го и Legendary-то. Какво ще е? О, не, дори ми е бъгнала играта. И не показва, че е на Джеси. Не играя много Джеси, така че съм малко разочарован. Но хей, продължаваме да отваряме и ето, че това беше последния. Но това, че е последния, няма никакво значение. Така, влизаме тук. Доста ни лагва играта. Много ни е зле JSM-а. Това няма да ни спре, естествено запишем видео. Така, какво отваряме тук? Отваряме още подаръци. Така, 3 сватни подаръка. Епик. Като цяло доста късметлийски подаръци. Лошото е, че единственият, който ми се падна Legendary за целия сезон беше този, който заснех. Поне сме го заснели, нали? Ето тук ни се падна хубав скин наш. Заслужаваха си доста скинове, включих днеска, както така и на малкия. Ето тук имаме да вземем още един хайперчардж, но както казах, играта много ми лагва. И нямаше какво да направя, но взимаме хайперчарджа от Legendary звездата, между другото ми се падна скин на Роса. Ако не сте гледали шорта, отивайте веднага да го гледате. Така, но ни се падна на Бел. Преди цъках Бел, доста беше ми на 700 купи, но вече ни я играя. И отваряме двата спрея, които може би са готини, но аз едва ли ще ги ползвам, тъй като знаете, че повечето хора не харесват спреовете. Така, ето ни, влизаме в малкият акаунт, за да видим какво ще ни се падне и там. Може да е нещо готино, може да не знам. Но направо влизаме, без да чурим. И започваме с анбоксингът. Или не. Защо не? Да, бяхме събрали 9 подаръка от Мега 3. Не, играта ми се е бъгнала тежко. Сега мога да отворя само тези 3 подаръка, хора. Това е много голям скам. Тъжен съм. Защо не ми ги дава? Поне имаме митики. Какво? 200 XP. Добре, епик. Не, пани се пин. И тук имаме Rare, само 100 коинса. Реших да не отварям хайперчардж дропа, защото хей. Няма да ми се падне нищо латино, така или иначе. О, не, тук вместо да искам кликна, грешка ми изписва. Естествено, аз нямам пари в картата, аз съм на 11, бе. Какво си помислихте, хора? Тук ще вземе безплатния стар дроп, който ни дадоха. През това време вие можете да харесате това видео, да се абонирате за канала и да напишете коментар под това видео. Тук проверявам обаче дали все пак има нещо, някаква информация за Мега 3, но за жалост няма. Виждаме някакъв нов мотъркат, не знам какво трябва да означава това. Виждаме и пица евента, огромен апдейт следва след само 8 дена, хора, така че абонирайте се за канала ни.